промени в наказателния кодекс, които да не позволяват предсрочно освобождаване. Подобно на това на двама от членовете на групата за отвличания наглите предлага правосъдния министър Цецка Цачева. Действащ към момента текст в закона за изтърпяване на наказанията и задържане под стража позволява на изтърпяващи наказания в затворите да подадат сами молба до съда с искане за предсрочно освобождаване. Ивайло Евтимов Йожи и Любомир Димитров Гребеца от организираната престъпна група наглите са се възползвали именно от тази възможност, след като са изтърпели само 7 години от постановените им присъди. Още по-скандалното в случая е, че за един от тях администрацията на затвора е дала негативно становище по молбата, но въпреки това съдебният състав е решил, че може да я уважи и да бъде пуснат предсрочно. В момента прокуратурата обжалва решението на съда на по-горна инстанция. Отговорността за този случай е на съответния съдебен състав, постановил това предсрочно освобождаване, заяви правосъдният министър Цецка Цачева. За да няма изобщо нови такива случаи и строгостта на закона да се изпълнява, правосъдното министерство предлага промени в две насоки. За да се избегнат за напред подобни случаи, преди всичко ще инициирам законодателни промени, които са свързани в две посоки. На първо място, освен формалния подход, формалното мнение и становище, което се дава от страна на администрацията на затвора, във всички случаи, когато има нюанси в становището на отделните служители, какъвто е конкретния случай, да има обобщаващо предложение, единно предложение от страна на администрацията на затвора, като се изготвят и критерии, в които не само буквата на закона, но и да се държи сметка, той сега ги има в една таблица за степен на риск, степен на възможност за ресоциализация на лицето в гражданското общество, но контролът тук безспорно трябва да бъде завишен. Друга промяна, която ще бъде предложена, е задължително да се предвиди електронно проследяване на лицата, подлежащи на предсрочно освобождаване от затвора. Към член 70 в наказателния кодекс, към закона за изпълнение на наказанията и задържане под стража, а така също и в ГПК, задължително да се предвиди за лица, които спрямо които се позволява предсрочно освобождаване от изтърпяване на наказание и лишение от свобода, да се предвижда електронно проследяване. Ивайло Евтимов Йожи и Любомир Димитров Гребеца са осъдени за 10 отвличания. Двамата бяха арестувани от полицията през декември 2009 година и осъдени. Присъдите 130 години затвор за Ивайло Евтимов и 76 за Любомир Димитров. В България обаче наказанията не се събират, а се излежава само най-тежкото. Така вместо век зад решетките, Йожи получи 18 години, а Гребеца 10.